Здравейте, приятели! Благодаря ви, че и този път избрахте Балкан Фолк. Благодаря ви за доверието към мен и целият екип на предаването. И този път ще направим всичко възможно да се почувствате горди от факта, че сте част от българския род. И преди да поставя музикалното начало на днешната ни среща, то ми се иска да ви честитя и настъпилата 2016 година. Да ви пожелая здраве, много оптимизъм и щастливи мигове през идващите дни. Бъдете горди българи, а всички ние от нашия род сме се справили с трудните проблеми по един начин, с песни и танци. От песните и танците на старите българи ще има много и в днешното предаване. Вижте какво сме подготвили за днешната ни среща. Разградска ръченица. С това оркестрово изпълнение на група Болярско настроение, село Туркинча, община Дряново, ще открием този брой на Балкан Фолк. След ръченицата очаквайте две автентични песни в изпълнение на група за изворен фолклор Ятрус към Народно читалище Постоянство 1926, село Петко Каравелово, община Полски Тръмбеж. В рубриката Откритие ще ви запознаем с фолклорен танцов клуб Китка към община Крумовград. Ще гледаме Витаново и Трите пъти. За днес плануваме време и за изявата на женска група за изворен фолклор към Народно читалище Соколов 1919, село Паничери, община Хисаря. А накрая ще ви представим пълния регламент на класацията Песен на месеца. Ще започнем сега предаването с ръченица. Приемете я като нашия новогодишен подарък за вас, приятели.
след тази прекрасна ръченица ми се иска да благодаря на всички зрители, които почти 800 предавания са плътно и неотлъчно заедно с нас. Благодарим ви за доверието. Сега е момента да благодаря и на хората, без които това предаване не може да го има. Хилядите певци, музиканти, танцьори от цялата страна, а и от целия свят, които са главни герои в нашето предаване. Това са хората, които съхраняват българския дух. Истински голям поклон към всички вас. Благодарим ви. Сега да чуем и видим следващия състав. Зелена ра! Нека да разкажете за този състав, от кога датира той. Групата ни за автентичен фолклор е основана 1980 година. От тогава работим, имаме много изяви в Свиленград, Копривщица, Дорково, Гоце Делчев, Берковица, Шумен. В Украина сме ходили да изнасяме концерти. Да, и успехи, лауреати, първи места. Автентичен фолклор изпълнявате. Какви са песните? Дали по време на работа се изпълнява, дали по време на седянка? Ами песните ни са и по време на работа, и на седянка. Също имаме хайдушки много, безмензурни, което е много трудно за изпълнение. Това са песни от самото село или от региона? Не, това са местни песни и от възрастни наши баби сме ги издирвали. А колко песни такива имате? Ами много, може би на 30-40, да. Кой ви обучава? Как работите? Ами всъщност ние сме без ръководител. Някак си вътрешно не идва така. И просто и от наследство, понеже имам лели, дядо, много които пеят в рода ми. И това си е. Вила! Дарво
Днес в рубриката Откритие ще ви представим танцов клуб Китка от Крумовград. Нашият екип се срещна с него в дните на седмото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк, който ежегодно се провежда в Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Този състав ни впечатли с желанието си да пресъздава българския фолклор, любовта към него и огромното желание и ентусиазъм да пазят всичко българско. Запознайте се и вие с танцьорите от Крумовград. Създадохте този състав? Този клуб е създаден 2010 година, месец октомври. Бяхме първо към читалище Христо Ботев в града. След това преминахме към община Крумовград. Сега нека да кажете с какъв репертуар се състезавахте в конкурса. В конкурса се състезавахме с три хора от Тракийска област и три от Шопска област. Показахме нашите тракийски ритми и се опитахме да покажем и шопските, нищо, че са доста далече от Крумовград. Надявам се, че са ви харесали и са се представили добре. Вече сте европейски шампиони, честите ви тази титла и този златен медал, носете го с гордост и ви уверявам, че наистина е заслужен. Благодаря. Как се чувствате в тази дамска компания? Доста странно бих казал. Но все пак доста ми харесва, доста неща научих от тях и има какво да се научи още, но има време. Да се представите. Казвам се Ангел от Крумовград, на 15 години, но до година мисля да ходя в София. Това начало ли е за теб, преди изпълнявал ли си народни танци? Да, започнах доста отдавна, от много малък. Първо бях към ОДК град Крумовград, след това се преместих към танцов клуб Китка. Бил съм и в танцов в Ритмика, но там за една-две години. Учител ми е... Той ни е участник от миналата година на Балкан Фолк. Да. Когато с ателие танцори станахме медалисти пак. А в състава какви хора присъстват като професии? Учители имаме, социални работници, икономисти, хора, които са в частния бизнес, пожарната, фармацевти, юристи също имаме, най-разнородна група, но всички ни сме обединени от любовта към народните танци.
този брой имаме плановано време и за две песни от изворния фолклор на село Паничери. То се намира съвсем близо до общинския град Хисария. Чуйте как пеят там. Фолклорът – живата памет на човечеството. Под това мото предстои да се проведе 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk от 18 до 28 август 2016 година в едни от най-красивите български курортни селища – Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас. Музикални изпълнители от цял свят ще представят фолклорното богатство на своите култури. Право на участие имат успешно преминалите предварителна селекция, вокални групи, танцови състави, фолклорни ансамбли, духови и народни оркестри, индивидуални изпълнители. Наградната система включва златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи, както и номинации за голямата награда «Златен Орфей». Гран-при Златен Орфей, диплом абсолютен световен шампион по фолклор, парична премия и световна популярност очакват победителя. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас!
Това е първата ни среща за януари 2016 година. Това пък е знак, че ще видите днес класацията ни песен на месеца в пълния и регламент. Това означава, че ще си припомним кои бяха четирите песни, които си оспорваха вашите гласове през декември. Ще излъчим песента победител, ще изтеглим жребия, ще чуем и нашите нови четири предложения в класацията за месец януари. Започваме с всичко по реда си. Така, сега слушаме песните на декември 2015. През декември 2015 година в класацията «Песен на месеца» участваха песните, като първо предложение слушахме «Зарад тебе, моме», изпълнява вокална формация «Челеби» към Народно читалище «Развитие» 1873 град Пещера. Претендент под номер 2 в същата класация и през същия месец беше и песента «Канят ме, мамо», песен на мъжка фолклорна група на Здраве към Народно читалище Асен Златаров 1872 град Шумен. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец декември 2015 – «Чичовите кони» – изпълнение на вокална формация «Деница» към Народно читалище «Република» 1950 село Мокрище, община Пазарджик. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията «Песен на месец декември» – «Вечеря и радо» – пее смесен камерен хор към Народно читалище «Развитие» 1892 град Бяла Слатина. Така изглеждаше класацията ни през месец декември. Господата, които спечелиха първото място, са от фолклорна формация «Челеби» от град Пещера. Казваме им честито и ги слушаме още веднъж. Thank you.
на менчето, а това означава, че е време за жребия. Ще изтеглим трима от вас, които ще спечелят музикални награди от нашето предаване. Започвам да разбърквам талоните. Шанс да спечелят имат всички зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в нашата класация. И така на първият талон е изписано името на Милена Йончева от град Варна. Милена Йончева от Варна печели първата награда. Как ще се казва зрителят, който ще спечели второто отличие? И така, това е Велизар Йоневски от София. Честито казваме и на Велизар от София. Остана само още една награда. Тя е за Стела Костова от Сунгурларе. Казваме честито и на нея. А вие, уважаеми зрители, сега ще имате възможност да гласувате от четирите песни, за една от четирите песни, които ще ви представя в следващите минути. Първата от тях е Вечере Радо, смесен камерен хор от Бяла Слатина я изпълнява. Вечеряй, Радо, стигнахме и до второто предложение в класацията ни за месец януари 2016. Канят ме мамо пее мъжката фолклорна група На здраве от град Шумен. Да чуем как се справят господата. Канят ме мамо, оборяте, забрязе мамо да стана. Забрязе мамо да стана в Шумен. Thank you.
Павлина Христова от Харманли изпълнява следващата песен, която е трето предложение в януарската ни класация. Чуйте как се казва песента и как я пее Павлина. Слушаме сега Шопска китка, като четвърто предложение в класацията пее фолклорно трио Авлига от град Дупница. Пожелаваме успехи на момичетата от Дупница. Приятели, това беше всичко за днес. Сега е ваш ред да гласувате за песента, която ви е харесала най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64 или ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Третият вариант за връзка с нас е в интернет balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Бъдете наши зрители и следващия път, когато ще станете свидетели на годишната ни класация.